Едно малко обсъждане на пръскачка Соло. Това, което държа, е оригиналният карбуратор на марката. Както виждате, пише Bing, има най-различни знаци по него. Правил съм опити да го ремонтирам многократно, които завършиха без успех. При едно от разглабанията загубих уста на поплавъка, после я замених с същия размер, само че медна, но не успях да намеря гарнитура, която да се помести в това пространство и при затягането да не нарушава своя размер. Оттам нататък другите недостатъци. Има тук едно отворче, прочистил съм всичко с заболекарски инструменти, както знаете съм и заболекар. Така, всичко съм направил перфектно, движи се чудесно. Има тук едно чопче, в което се движи общо взето. Вътре се движат компонентите, иглата, всичко е перфектно. Но за жалост работи 5 минути и всичко приключва. Общо взето продължава да работи, но не може да се форсира. За целта, какво направих аз? Купих от AliExpress карбуратор. Вече имам многократен опит в сглабянето и разглабянето й. Над 50 пъти съм я сглабял и разглабял. Настроих го. Беше необходимо иглата да се премести едно ниво надолу. Пръскачката в момента пее, пали и работи перфектно. И съвета ми е следния. Всички части за нея се продават в AliExpress, в всички сайтове, Рохо в Румъния и където и да се сетите на абсолютно достъпни цени. Всичко тук по нея се продава за жълти стотинки. Най-скъпото мисля, че е цилиндър, бутало, гарнитури, с каквото се сетите, нещо от сорта на 90 лева или 40 евро, 45 евро. Това е нещо, което е непостижимо за останалите марки. Съвременна техника, особено па за пръскачка, знаете Штил, BR200 и там другите 430 и тем подобни, са изключително направени на по-масивна рамка, която в същото време е изключително тежка. По-груби са, не стават за такава употреба, няма тая нежност. В същото време това е машина, която разполага с огромен запас от мощност. Тя е около 77 кубически сантиметра работен обем на двигателя и 4,1 конски сили. Това е една перфектна машина. Абсолютно перфектна. За този, който има минимални познания по механика, той преспокойно би могъл да се справи с нея, да я поддържа, да я обслужва. Това е оригиналната Свеж. Искам да ви кажа, че тя е произведена, тая машина, около 1960 година в източна Германия. И е най-копираната пръскачка в света. И това нещо не е случайно. Пише 1:50. Но в същото време слагам 25 мл масло на 1 литър. Когато съм разглабал, съм поглеждал буталото в какво състояние. Има своите следи от времето. Все пак купена от Германия, но има една година престой в България. И аз не съм сигурен господата, които са я стопанисвали, как са я карали. Защото, знаете, индианците не са само в джунглата и не са само в тропическите гори. Имаме си тук индианци. Но за сметка на това, знаете, другата ми пръскачка съм я купил абсолютно същата, на практика чисто нова, от Германия, лично съм я внесъл, като при нея има по-голяма компресия, но това нещо не ме притеснява. След като настроих карбуратора новия и вече нямам никъде течове на гориво, е изключително икономично. Това нещо забелязах, отпреди имах по-голям разход. Това е оригиналната Свеж, дами и господа, от 60-та година. Защо го казвам и съм уверен в това? Защото и другата пръскачка, имам 2 броя еднакви и е със същата Свеж. Изключително харесвам този мотор и двигател като конструкция, като простота. Карбуратора е подобен на Балканче. Всъщност това е един двигател, който е копие на известната марка J.Lo, която също време продава двигатели на Holder, знаете, друга известна марка в Германия, на Bose косачките в миналото и тем подобни неща.
Призовавам ви, купувайте си такива техники, които сами да може да ремонтирате, да ви доставят удоволствие. Работи перфектно. В канала ми сте виждали колко съм я подобрил и че аз съм подменил накрайника за издухване на разтвора с такъв от Китай, който е с ротор. Пръска и духа перфектно. Въобще нещо страхотно. Само нещо интересно да ви кажа. Това е карбуратор от AliExpress. На него пише соло, на моя оригиналния не пише соло. Другата разлика, вижте капачето тук от развиване и отвиване съм го наранил, докато тук капачето има едни интересни шарки и форми. Върнал съм си оригиналния предпазител на въздушния филтър. Всъщност тя е без въздушен филтър. Тук има едни метални пластини, които се разминават. 4-5 броя събрани в едно. Без тях не може. Трябва, ако ги няма, трябва да се купи, защото иначе трябва да се регулира въздуха непрекъснато. Това сега просто седи въздуха отворен до края чрез тях, т.е. със самонагласие, понеже те непрекъснато трептят и се движат. Това е, ползвам, както знаете, масло, Husqvarna LS Plus или Husqvarna XP Plus пълна синтетика, което за жалост напоследък поскъпна с още 2-3 евро и стана вече 40 лева или там 20 и кусори евро. А другото от 21 лева стана 24-25 лева. Но това е живота. Сега какво да правим? Ще купуваме такова, понеже съм изключително доволен. Поддържам и цилиндъра и всичко без нагар, в изключително чисто състояние. Свеща не съм я отвивал и нямам намерение да я отвивам, да гледам какво състояние, понеже е добре. Това беше от мен. Едно кратко ревю на пръскачката. Пак ви казвам, изключително доволен съм. От тук се регулира гъста. Има си кранче за пускане на разтвора. Не е като модерните пръскачки. Даваш газ, се форсира, пръска. Но това е нещо на достъпна цена за всеки, който иска да си угоди и да има нещо, което да му върши работа. Трета година или втора или трета година я ползвам. Минимален технически проблем. Просто едно време е трябвало да натъпча уста на поплавъка. Аз се го разглобих. Тя падна в тревата, аз я загубих и така се стигна до покупката на новия карбуратор, който е изключително ефтин, 36 лева. Няма друг карбуратор, който да може да купите на щил Husqvarna, Oleomac, Чифарели и тем подобни пръскачки и едно друго за 36 лева. Просто няма такъв карбуратор. Заради това отворен съм за комуникация и допълнителни въпроси към тази пръскачка и към марката. Съм на среща. Ако ви е харесало моето обяснение и представяне, моля последвайте канала ми за още подобни видеа.